Здравейте, приятели! Представям ви вила Армира, антична римска вила в близост до град Ивайловград. Посещението се извършва с екскурзовод. Има собствен сайт. Днес тя е паметник на културата с национално значение. От 2014 година е под номер 72Б в списъка на 100 национални туристически обекта. Желая ви приятно гледане! Римляните са много чиста нация, дори в планите поддържа тялото си чисто, но тайната има и друго много важно значение. Това е било мястото за социален контакт. Мястото, където римляните научават книгите и учените, защото не е имало фейсбук, не е имало телевизия в тази епоха. Това е задължително. Всеки римски град. Лесният начин, най-лесният вариант на изработване на мозайките, който римляните са още не са станали толкова добри мозаисти. След малко във втори век спалните ще видите наистина една уникално съвършено изработена мозайка, която е един вид цветове. Но в първи век мозайките са именно черно-бели. И вече тези нещата на самите собствени. Тази мозайка, виждате още в поглед, се различава на стените с мрамор, но което наистина остава напълно неясно, неизвестно след тези векове. Той иначе е с къдрава коса, с брада, има обица на ухото, което въобще не е обичайно за римските аристократи, особено в времето на Триан. Той просто е изпратен тук като управител на вилата, като собственик на тази вила в втори век. До него са децата, които може би са близнаци, защото са с еднакви размери, момче и момиче, с доста изкривени крайници са изобразени. Прясна и най-строга. Виждате само повторение на един мотив на задния. Това е двойната брадна лабриса, която издава предназначението на залата. В дъното на офиса се намира един коридор с система за отопление, която е автоматична. Мозайката е почти цялостно запазена. Тя е от типа на многоцветните мозайки с централно пано. В средата на мозайката е изобразена глава на медуза Горгона. Мозайката изпълва цялата площ на пода на залата, която е била построена в началото на 3 век след Христа.
Дайте по един палец и се абонирайте.